Здравейте, ме играчи! Ето ме! След клипа на Меси, който пуснах за Меси, имаме 10 000 гледания за моя канал, който към момента умира. Това е много добре. И сега е време за кариера. Утре, след малко, тръгвам на морето. И една седмица няма да ме има. Затова нека видим докъде е тази кариера. Като истински футболист, първо да отида на морето, да почина и после ще направя трансферчето. Сега къде ще отида, не знам. Първо да направим моренцето. Чайте първо. Първо ни е матча, после ни е морето, после ни е трансфера. Нали така? Сега още сме в Миньор Перник. Вие не забравяйте да подкрепяте канала, да подкрепяте тази кариера. Лайк бутона и коментарче бързо и ще ги направим нещата. Отивам на море за втори път тази година. Този път за една седмица, ще се върна другата събота и ги започваме отново. Затова аз ви казвам сега. Добре дошли, приятели! Добре дошли в Перник за дербито между Миньор Перник и Кариана Ерден. Един изключително важен и тежък мач за нашите. Няма много публика по трибуните, може би времето не предразполага да има много публика, много хора се отпуска, както знаете. И фанатика ще излезе заслужена отпуска след края на сезона. Нека сега обаче преминем към мача. Начален съдийски сигнал на тази невероятна среща. Атака на Миньор Перник. Подай ми я. Навлизане на Владислав Методиев и стрел и... Спасяване ли беше това? Добри комбинации към момента. Илиев подава там. Няма ли кой да ми я подаде и на мене? Изстрел на Владислав Методиев. Слаб беше този удар. О, каква грешка. Има ли как да се възползваме? Айде бе, не можах. Айде Илиев. Пак. Пускай надолу. Айде сега да видим дали ще мога. Много ме затвориха. Не мога. Песта си силите, както ми казахте. Не тичам залудо. Песта си силите за е такива моменти като този. Хайде, Владислав Методиев. Хайде ти си, бе, момче. Защо не можа да вкараш, бе? Удар сега на Кариана Ерден. Един от първите удари в матча за тях. Ме изкараха, братле. В толкова важен матч 67 минута ме изкарват. Е бах ти тъпия треньор. Е бах ти тапанара, братле. Пати тапанара мръсен. Как ще ме изкараш, бе, братле? Как ще ме изкара са? Точно гони ме, бата, успеха, бе. Гол, майстор съм ти на отбора, бе, братле. Как така, бе? Е, не, аз се провалих. Прав е треньора, прав. Прав е, много псува. Вземе да чуе и тогава не ме пусне да играем никога, батко. Ще ме изгони, че ме уволят дисциплинарно от отбора. Не мога да си намерим друг. Миньор Перник няма да успее да се класира по-напред в лигата. За съжаление, няма да можем да влезнем в А група, а аз е време да си търса друго бъдеще. Моят край с Миньор Перник може би настъпи. Къде да отида? Това е въпрос. Седмо място. Няма да можем по-нагоре. Трябваше да биеме тук. Длъжни бяхме да биеме, за да имаме шанс. 17 гола, 37 мача, 12 асистенции. Аз съм играч на сезона за моя отбор. Сезонът свърши. Трансфера ще стане в следващия епизод. Започваме да търсим отбор. Не знам къде ще отида. Следващия епизод ще видите моя трансфер. Нека видим обаче класирането в А група. Няма да ходим в чужбина, играем си в България. Имали сме кариера в чужбина, знаете.
Тук се водим и Испания. Ето е в Бетлига, нека я видиме. На първо място Лудогорец, на второ място ЦСКА, на трето място Левски, на четвърто Берое. Къде ще отида, не знам. На последните места Септември, Литекс и Етър. Къде ли ще играя? Нямам никаква идея. Ще видим в следващия епизод, приятели. Това беше от мене. Само един матч. Прощавайте. Тъй като трябва в следващия епизод да имаме трансфер. Трябва да се гледа. Трябва да се харесва. За да върви канала. Хайде, това беше от мене сега. Аз ви го пускам. И следващия. Гледайте и пишете в коментарите дали ви кефи тази кариера. Чао от мене!